Моя Ристо, що ме донесе толкова хитно, ме донесе тука на скришно место и сега кютеме двайцата дрееме джава мисирия. Или кай шо, или си терам работа там, шо? Море, Блажо, ако ми веруваш, знам отдек да почвам, разбираш. Ти ако не знаеш, аз ще ти кажем. Почи от почеток тук и дай да се, ако можем нещо да те посъветувам, ако не си бегам. Шо ти разправям, разбираш. Ти знаеш, че ти секоя вече сонувам от съм умрен, бе. Това се набая, че бе, шо има това връзка с мене, бе? Ков баяш, бе, сонувам си го погреба, море, Блажо, цел разбираш. Носят ме на погреб, сите, роднини, приятели. И одеме на гробище, нема место, нема парцела. И скандал, шо? И тия моите, како ще ги дадел Господ лимонта бият ли, со гробари, тука почуват да се разправят, да се кошкат, те паница разбираш. Аман бе, Аман бе, и аз шо да правям, видех, станувам от съндако. И гробаро ме гледа, вика, не бива. Шо не бива, бе? Шо не бива, бе? И мало старо правило, вика, кога си умрен, немаш право да зазимаш страна, разбираш. Види сонда, това. И други ден вестник отварям, това най-интересно сега ще ти го кажем. Вестник отварям и гледам от и за една година, ке нема слободни парцели на гробищата веке, бе. Море, това знаеш колко е страшно, бе, разбираш. Айде тамо ден сон тука си съм спаничен, толкова, че не мало место. Море, ти си много най-бе разбираш. Ти знаеш защо те тражам аз тебе. Затова те викнах на скришно место, разбираш. Слушай, аз ти сме от деца заедно. От деца сме. Блажо, и аз реших ти мене да ме оттепаш и аз да си фатам парцела до дека има. Шо сборуиш ти, бе? Какво утепуване, бе? И аз не давам тука никой с пръст да те пипне тука джигерка ги суки на място, като утепувам. Шо сборуиш? Не е нормална работа. Блажо, разбираш, не случайно те викнах на скришно место да ти я кажем, само ти можеш да ме оттепаш, ти си ми най-близък, бе. Шо па я да те утепувам? До тебе имам най-много поверение, бе. Ти на минали ловка обееме, тая лисицата, кога се появи, кога почна с опашката адолесценто да ни се върте лево десно. Ти утепа от първа, бе. Само ти можеш да ме утепаш. Айде, бегай сега до първа тука с тебе, приятелството, ке си го разсипувам, ке те утепувам. Аз не съм ненормален. Ти мене, ако ме утепаш, аз уста няма да ти отворам никой път в живота веке. И ако отворям уста, има се обесам, бе. А защо си заднал по ти толкова да се утепуваш, шо? Немаш ли работа на лойсто тук, ке се утепуваш? Море, Блажо, разбираш, нема да има парцели на гробищата за една година. Сакам да ме утепаш да си фатам някое по-обало место. Аз топло ти препоръчувам и на тебе да си и ти да се утепаш да си фатаме место, бе, до нека време, бе. Место тук, ке си утепуиме тук, за таква ли работите да утепуиме, бе? Я мисля, ти нещо любовна мака имаш вана, он защо била работа? Бе, нема парцели за обищи и смъртни чувства. Аз ти тук, аз имам човек там, бе. Трябва да му шушнеш, да видиш како че я наведеме. Немай тук след таман работа, че се утепуиме тук, ти че ми одиш така млад тук, защо немало парцела? И аз ке ти най-една парцела на цел. Айде Море по-мене. да си фатеме. Шо джабе довагаме, Блажо, разбираш. Гледаш, ти нема место, кьорова парцела нема, разбираш. Абе, нема место нормално, вая тая гробър шо е. Он копа, он закупува, он откупува, он тата мата е тук за все. Той е много модерен, бе. Ти знаеш, ти Бордо е най-модерно от градове, разбираш. Най-модерно не тата мата, ти кажи пари, носиш нещо да шушнеме тук. Пари дали носим. Ясно мирач, ходам ли без пари, бе? Другото за мен трябва да си ти найдеме тук и башка много ти е близко до дома. Ти знаеш ли, нещо утре, не да Боже ти се трябва да си претръчеш до дома. Близко ми е, близко. 2 станици. Добър ден. Добър ден. Како иде работа? Добър ли е? Види сега, шефе, една мака имаме ни, една молба, ако може нещо да ни помогнеш. Баш мака, разбираш, аз имаме на молба с другаш. Шо е работа? Вай сега тука сапнал да направя мязло дело, прочитал негде от и гробове нема воано, па сака да го отепам да ме да си фанел место тука на времето. Па сега, я за тебе да те замолям, вака, кол приятели, що сме, да му найдеме някоя парцеличка, вака, за си резервира човека за по-натака, да поживее още малко. Има ли някоя... Нема. Шо ти викам аз, Блажо? Слушай, айде да не го малтретираме и човека, да идеме дома да ме утепаш до дека един, после ке стемне, нищо няма да се гледа, разбираш. Доста бе и ти само за самоубийство викаш тука се. Седи тука да се утепуеме, най-лесно е тука. Слушай, они работят и с карамфилче, с цветче, нещо ке мушнеме тука и готово. Море, Блажо, шо да му мушаме, кога нема джеб? Шо те гледам консервативен тип. Има картици без готовинско платя, има торба, морало джеб да си има. Чекай малко сега ти. Слушай сега. Не мора ни него таква парцеличка, не мора 2 на метро тикало ще огледаш него. Вака, па че го закопаме стоечки, па после долу, че се снайде нещо. Како бе така? Разбираш ли? Не може, че штърча много. Ами че штърчи, има он къртици, мъртви стояче направим. Не може. Слушай, а ние нещо да партиципираме? Толкова да толкова. Шушни му тук.
Разбираш. Така, гледаш како се разбират човеците. Шо направи бе разбираш? Терайте ви, не бегали, то се меморира тук, у файла е влезено, айде. Готово да ме сега парцела има ли? Завършена работата разбираш. Айде сега. Шо ти рекоя я на тебе? Слушай, фала много. Много така. фала. Айде, со среќа. Айде. Фала. Гледаш ли? И не заборавайте, резервацията една година ви трае само. Ова е нормален ли е бе? Јас толку пари за една година ли дадех разбираш? Зошто си бе ти неблагодарен така? Човекот ти Оти го да- продължи живото за една година, ти парите ги жалеш. Бате селяко е, бате. Айде, оди тук, ако трябва да година, пак ще му даваме пари. И аз път те спасувам тук. Види го неблагодарен.